Яна беше момиче голямо, лоши нещата и се случат на нея няма. Защото бе на 16, но се учеше бързо. Ала приятелят ти гарен номер взе, че и върза. Сега тя е зад граница и проституира, плащайки за това, че главата си в турба навира. Без паспорт, без пари, без надежда от познати или роднини, без приказни палати. Години ангел мразиш наркоманите, с години им подпалваше таваните. Когато хората му пушеха трева, той стоеше на страна и клатеше глава. Но става така, че и той опита и на много по-тежка друга взе да налита. Пристрастен, захвърлен и разглобен, в задния двор студен чакаше последния си ден. А Иван, който ненавиждаше баща си, задето пиеше и го биеше, наричайки го нещастник, той избяга от вкъщи, започна работа в мина. Хареса си момиче, ожени се миналата зима, спуква я от бой безброй пъти сега и мисли, че не е като своя баща. Ами Николай, който лаеше срещу закона, бе издигнал себе си в мъченическа икона. По вестници и телевизия своята визия споделяше, докато тлъспост не му подариха, свише с принципи преходни като сезони. Той започна противниците на властта да гони. Ето и Антуанета, племеницата на кмета, отвръщаваше се от всяка стъпка предприета за подпомагане на малцинствата. С големите пари си гледаше празненствата. Докато един ден баща й се оказа неосигурен и тя заработи в задимен сутерен, за да не умре от глад. Ами Влад, работника млад, който мразеше богатите на своя ад. Така се случи, че разкази прописа и неговата книга с класациите появи се. Сега той има къща, 2 коли и кариера и всяка събота ходи на вечеря премиера. Но не помни Влад изглежда откъде е дошъл. Пари променят всеки настървена къл и за това след всяко демо, което направя, ме е страх кой съм всъщност да не забравя. Абсолютно всеки може сериозно да нагази, когато се превърне в това, което най-много мрази. А ти не се превръща в това, което най-много мразиш.